she sells seashells on the seashore, the shells she sells are seashells, I'm sure, примерно, или how much wood would a woodchuck chuck if woodchuck could chuck wood. Гордея се с това, че се развивам добре спрямо себе си, т.е. правя нещата, които искам да правя и смея да твърдя, че ми се получават доста добре и това е, да речем, основната ми гордост. Освен с английски, аз следвам медицина, така че в същото време ходя на упражнения, на лекции. Един преподавател трябва да има много качество, да е много отворен със себе си и с хората, с които работи, било то колеги или курсисти. Защото това е един обмен на информация, съответно трябва да е много отворена връзката между хората, за да може да се случи това лесно и плавно.